възможностите. Едното нещо смятам, че аз всъщност това беше един от въпросите на господин, каза, че то не е, няма да бъде функционално, но аз казвам, че това е нещо, което е устойчиво и във времето, тъй като колкото и да не забелязваме, нашата среда се развива. При всяко едно положение тук говорим и за по-добър достъп за хората от Дружба едно към спирката. Нали, да обърнем и другата гледна точка. Така че това, което предлагаме, съм убеден, че ще се ползва от много хора. И ще бъде устойчиво във времето, тъй като е на общински терен. Господине, заповядайте, отзад. На запад граничи с тази улична регулация. Покажи я, моля те, с... Ето това. Това е сарена. Общинска собственост. В момента вече, да, аз точно това обясних, може би вие по-късно сте, да, сте дошли. Това е с плановете за изграждане на метрото. Цялата тази територия, понеже имала първа регулация, по този начин 20 до 25% има възможност общината да... Това беше по-въпросът. Да. Възможно ли е как, ако се постигне договореност със собствените, тази въпроса да бъде по квадратура, да му бъде предложена, да му се прибави от тази страна, която е от запад? Ще направим нещо, което във времето просто ще отместим въпроса. Тема е за публична инфраструктура. Иначе, каквото и да разсъждаваме... На всяко друго място, да. Може да направим периоми, може при естакадата, за мен това е... Хора да търсят най-прекия път. Ако частният собственик има желанието изобщо да говорим на тая тема, може да се търсят варианти, не конкретно този общински имот, защото той е предвиден в плана. Ма ние сме го предлагали, господин, аз и с това, това беше едно от нещата, които обясних. Пак ще предложа каквото е необходимо да седнем да разговаряме на тази тема. Но към момента имаме отказ и нежелание от негова страна той да се разделя с някаква част от терена. Може ли да го направим? Аз имам един въпрос към всички вас. Добър вечер на всички и много се радвам, че залата е пълна. Имам въпрос към вас. Тук ни се предлагат два варианта за решение. Кой подкрепя, моля да се вдигнете ръката, кой подкрепя варианта старата пътека, по какъвто и да е начин, а то има такива начини, общината да я развърне за ползване от жителите от квартала. Смисъл се... И за бета да гласуваме. Абсолютно коректно, защото се говоря за други, почти никой няма да се взима сега. Значи тук ние безспорно искаме едно решение от общината и то е да приложи всички възможни законови подходи и действия и да върне възможността на Дружба 2 да ходи пеша по Калфаво. Въпросът ми е следният. И до Дружба 1. Господин Петър, чия е собствеността на терена, където е построен Калфаво? Частна собственост. Частна на кого? На Калфаво. Дайте да не се изпитвам по този начин. Не, моля ви се, чакайте, аз имам думата. За да отговоря да ме чуват хора. Значи частна собственост, казвам, че цяло на Калфа, те са собственици. Доколкото ми е известно, не съм юрист, тук може би при вас по-обучени хора и по-опитни в юридическите науки, имаме право да поискаме, т.е. общината да поиска право на учредяване, на право на достъп през частен имот. Работата е там, че тогава, що не е общината собствена, трябва Калфан да поиска такова право на достъп. Право за обществен достъп от един имот в друг имот. И аз не знам защо не се действа по този начин. Аз ще отговоря. Добре, че дам, когато свършим, не прекъсвайте, моля. Ако на някого не му харесва изказването, може да не ме слуша, но не оставете да си кажа думата до края. Така, искам само да разбера дали Калфанът е бил по някакъв начин въвлечен от нашата драма, да го наречем така. Благодаря.
И аз благодаря, може ли някой въпрос да не успея да отговоря точно, защото бяха доста на брой. Съжалявам.